конференция, четвърта поредна конференция. Бях заинтригувана от темата, от идеята и приех поканата, макар и в последния момент отправена, тъй като по традиция в този вид изяви, този вид събития участват колегите от професионалното образование. Удоволствие да участвам и да слушам дискусията, която протича по проблемите с храненето, и за мен е особено ценно, защото част от моята ценностна система е идеята за добрата храна за нашите деца. Освен това, с новия закон за предучилищното и училищното образование, както и произлезлите след него стандарти, за да избегнат думата наредби, с които са утвърдени тези стандарти, една от основните ключови компетентности, върху които се изгражда цялостната общообразователна подготовка, т.е. подготовката, която е задължителна за всички ученици, е свързана именно с здравословния начин на живот и спорт. Това като крайна цел, като важно очакване и задание към системата в цялостния етап на подготовка на образование на подрастващите от най-ранна възраст. Аз все още... Очаква като представител на Министерството на образованието и науката да започна с нормативната уредба, но аз ще обърна малко пирамидата, тъй като съм още под влияние на провелото се преди два дни национално състезание по природни науки и екология в град Кюстендил, в който ученици от 5 до 12 клас участват с разработени собствени проекти по различни теми, и за моя най-голяма изненада и не съвсем, 4 от представените проекти бяха свързани именно с храненето. И един от наградените проекти беше на първа част на математическа гимназия — пирамидата в моята чиния. Започвам с това, тъй като в резултат на много сериозни проучвания, малки ученици от 6 и 7 клас, собствени проучвания и изследвания на средата в училище, на с това как се хранят и какви са проблемите на техните съученици, те са достигнали до изключително важни изводи. Мотивирали са ги пред директора и вече за учениците от това частно училище е осигурена топла и добра храна за обяд, което е липсвало преди това. Искам да кажа, че нормативно в новите документи, още от закона за предучилищното и училищното образование, както и наредбите, които са посочени, свързани с учебното съдържание, с наредба 13 за гражданското, здравното, екологичното и интеркултурното образование, е дадена доста голяма свобода всяко училище да развива собствена политика, всяка детска градина да развива собствена политика, в това число и за здравното образование, в това число и за изграждане на ценни навици и умения учениците сами да подбират с възрастта, разбира се, изграждано и с добри методики, с проучване на добър опит, да изградят ценни качества, ценни умения у своите ученици. Започвам с наредба 13, в която като приложение, второ приложение, са изведени рамкови изисквания за здравното, за резултатите от обучението, от обучението по здравно образование. В това приложение е обособена специална област на компетентност, така наричаме ние ядрата на учебно съдържание, области на компетентност. Тази терминология е нова, но вече е позната в системата и се прилага от влизането в новия закон в сила от предишната учебна година, в която храненето е обособено като самостоятелна област на компетентност. Учебно съдържание, свързано с храненето и позволяващо възможности за
включително и интерактивно, включително и изнесено извън класните стаи, има вградено, интегрирано в учебните програми, най-вече в учебните предмети човека по природата, биология и здравно образование и химия и опазване на околната среда. Изключително богати са възможностите такива, такова учебно съдържание да се разширява, надгражда, обогатява в формите, в часовете за разширена подготовка, като самостоятелни учебни програми, разработени и утвърдени във всяко училище или интегрирано като част от други учебни програми. Възможно е в заниманията по интереси, които се осъществяват благодарение на финансираните от Министерството на образованието проекти, сега последните две години в този час и други възможности има предоставени с допълнителна финансова подкрепа на Министерството на образованието. Часа на класа позволява такива възможности, так и дейности, обща подкрепа на подрастващите. В стандарта за здравно образование са разписани очаквани резултати за всеки етап от училищното образование, като се започва още от предучилищното образование, като очакваните резултати са разписани и са съобразени с учебното съдържание, което е в задължителните и учебни часове и възможностите за разширено изучаване. И са съобразени, разбира се, с възрастта и възможностите и интересите на децата в тази възраст. Тоест малките трябва да могат да оценяват значението на храната като източник на енергия, необходимост за тяхното порастване и развитие, да имат представа за полезни и вредни храни и да спазват здравословен режим на хранене, което е свързано и с работата в семейството, възпитанието, традициите, както и с ценни допълнителни дейности, конкретни в детските градини, за което има много положителен опит. Тук се сподели достатъчно, но аз зная и непрекъснато има много ценен опит, поне по посока наистина на отбора на храните, контрола на храните, които се предоставят в детските градини, въпреки известните неблагополучия, които все пак се случват. В началния етап на основната степен, в края на началния етап на основната степен, се предвижда учениците да могат да разпознават, да класифицират различните храни, най-общо, разбира се, да знаят значението им за организма, да могат да съставят, макар и най-елементарно, но балансирано от към хранителни вещества дневно меню, да различават горни и негодни храни, да спазват, да следват, да посочват правила за здравословно хранене и да осъзнават, това е вече най-високото ниво на очакван резултат, резултат на всичко направено в училище, резултат на всички дейности, наистина да осъзнават и да ценят здравословното хранене за своето цялостно развитие, защото здравето и не само здравето на подрастващите зависи от правилното хранене, здравословното хранене, щастието и постиженията на децата са в много пряка зависимост по моя преценка от това как те се хранят и отглеждат. В прогимназиалния етап вече очакваните резултати са на по-високо равнище. Тук вече не само такива очаквани резултати, които са на най-низкото познавателно равнище на разпознаване и описване. Вече се очаква да имат представа за различните начини на хранене, да обясняват необходимостта от разнообразно хранене, от различно меню за различните хора, включително и за деца и хора с по-възрастни хора вече с проблеми в поносимост на различни храни, имат вече първоначална представа. Да обясняват причините в резултат на обучението си по химия и опазване на околната среда и по биология и здравно образование, причини, поради които храната се разваля, правилата за съхранение на храните в правилни съдове, в зависимост от това, при какви условия може да се стъпи.
притежават основна научна грамотност по отношение на това да разчитат правилно етикетите на храни, да разчитат и да интерпретират правилно съдържанието на информацията, която е поднесена, да практикуват основни умения за приготвяне на храна, придобити главно в часовете на нови учебен предмет, технологии и предприемачество, да отстоява здравословни избори на храна, разбира се, да избира зеленото, но и не само зеленото, а наистина да избира правилното, полезното за себе си, това, което той е придобил в резултат на своето обучение, на традициите в семейството и това, което като информация е безкрайно море, т.е. да може да оценява вярната от нея там вярна или реклама, с рекламна цел представена информация, богатото море информация и доколкото е възможно главна цел наистина да избягва недобословните навици и традиции. В при най-големите първи гимназиален етап, вече на средната степен, което обхваща 8-10 клас учениците, очакване да са свършени с доста по-високо ниво, главно оценъчно ниво, ниво на правилен избор, на поведение, отчитайки огромните облечения и опасности от диети и други в тинейджерска възраст, специално внимание обърнато на целенасочена работа и дейности за наистина да могат да разпознават и да знаят опасностите, които може да се получат в резултат на действие за рязко намаляване на теглото, да умеят да анализират резултат на своите познания вече в основните общообразователни предмети, да анализират връзката между калориите, активността и теглото и тук идва мястото наистина на добрия баланс с добра физическа дееспособност, активности и правилно хранене, което очакваме вече тинейджерите в тази възраст да са придобили като свое убедение. В заключение бих искала да кажа най-общо, че е осигурена нормативна, осигурени са нормативни условия, разписани са според нас правилните изисквания за резултатите от обучението по учебните предмети и съответните учебни проблеми, които са вече пак без тази за 10-ти клас, която предстои да бъде утвърдена в много кратки срокове. И предполагаме, че те ще създадат по-добри условия за придобиване наистина на умения учениците, основни умения за здравословен начин на живот. Очакваните резултати са ясно формулирани и е въпрос на умения на колегията, учители, които преподават основните учебни предмети на активности, активни директори, като тези, които презентират и които очакваме да презентират наистина за извеждане на един специален акцент на придобиване на такива умения за здравословен начин на живот от подрастващите. Благодаря за вниманието. Приключвам тук с това, че грижата от най-ранна възраст до завършване на образованието, постигната с общо усилие на такива партньорите, които са тук включените в инициирали конференциите по много важната тема, до това да расте едно младо, едно здраво младо поколение, което да прави правилния избор във всяко едно отношение за своята реализация, в това число и за